Здравейте, приятели, и весели празници от мен, от това последно видео за 2019 година. Реших, че ще направя равносметката за нея малко по-рано и днес ще ви покажа най-любимите си продукти през годината. И сега започвам с ето този несисер, който държа в ръцете си, тъй като вътре са поместени всички гримове, които аз използвам през последните месеци, година. Общо взето всичко най-любимо, което мисля, че наистина заслужава да бъде показано в това видео. И първият продукт, с който ще започна, е фондютена на Lancome. Този фондютен ползвам от някъде август месец и сме да твърдя, че е фондютена, който най-много ми хареса през тази година. Първо, защото успя да премина през няколко сезона и през всеки един от тях се държеше невероятно на кожата ми. Траене, непрекалено тежа, консистенцията е течна и може да се работи с нея за наслояване, т.е. ако искате, може да имате малко по-леко покритие, но ако искате, може да направите и пълно. И според мен стои много красиво на кожата, даже получих наскоро комплименти от един мой много близък приятел, който се интересува точно от гримове, и според него кожата ми е много добре бърната, което означава, че е доста добре самия фондютен замазва, поприкрива. Общо взето не ви е нужна база, която да запълва порите и фините линии. Според мен самия ефект от фондютена е достатъчен. Интересна е истината, отново успях да изхабя една упаковка от Estée Lauder Double Wear и Estée Lauder Double Wear Nude, така че със сигурност може да се счете, че този фондютен продължава да присъства в общо взето козметичният ми несисер от време на време, тъй като е наистина един много мой любим фондютен. И да спрем да говорим за фондютен и върваме за коректорът. Отново Catrice Liquid Camouflage. И тъй като исках да покажа нещо по-различно, обаче пък не съм точно убедена, че ще купя отново другия коректор, който ще ви покажа в това видео. И да речем, че освен коректорът на Catrice, останах впечатлена и от ето този на Sisley, който съм ви показала в видеото, в което правихме грим за 1000 лева. И още там ми допадна неговият цвят, който наистина помага на очите да изглеждат малко по-отпочинали. От този тип коректори, които леко коригират цвят. И другото, което ми допада в него, е, че има грижа. Съответно, в моментите, когато съм леко недоспала, използвам точно този коректор. Не знам дали бих купила отново, тъй като съм ползвала и друг тип такива продукти, просто тази година използвах предимно него и заради това може би го отличавам като фаворит. Нямам нещо негативно да кажа, освен цената. И сега минаваме на любимата ми пудра, която се оказа, че е Revlon Photo Ready Candid. И тази пудра в началото не харесах толкова, по-скоро с времето изградих любовта си към нея, тъй като има лек цвят. И ако не нанасяте много така, не нужно прилежно, ако не внимавате и с малко по-тежка ръка отбележите с четката, всъщност има огромно значение четката, новата четка, която използваме, тази на Цуева, е малко по-пухкава, точно за пудра се води, но тя много добре работи с пудрата и освен фондютена, на който ми предава този леко заглаждащ ефект, така да позамаже някои неравности по лицето ми, мисля, че и пудрата има такъв ефект. Освен това ми харесва, че наистина много добре матира кожата. Честно казано, с тези продукти, които ви представих до сега, не съм имала никакъв проблем. Издържат си през целия ден, ако пък леко започват да изчезват, изглежда равномерно, не изглежда странно лицето, нямам петна, не съм изтрита. Най-любимият ми продукт за контуриране, който се оказва, че е леко бляскав, тъй като ето този бронзант на Tarte, само да го отворя, той беше от един комплект с мини варианти на техни продукти. И да, най-много ми хареса бронзерът. Много ми хареса тази пудра, просто също за нея съм получавала изключително много комплименти. В началото си мислех, че няма да ми е толкова прилягаща на лицето, тъй като има отблясъци, но сякаш точно тези отблясъци са на място и правят ефекта. Т.е. правят продукта да изглежда наистина добре като контуриращ продукт. Малко по-тъмен е бронзата, заради това го използвам и за контуриране.
но не ми се е случвало и ако попрекаля с него да изглежда странно, просто наистина много хубаво приляга на кожата ми. В момента нося всичко, което ви показвам в това видео или поне максимална част от продукта, така че съм с този бълзак, не знам дали се личи. И сега да започнем с палитри, защото идва редът на любимите ми ружове. Знаете, и преди съм казвала, че съм огромен фен на Hoola на Benefit и те по принцип имат славата на марка за добри ружове. От много дълго време искам да пробвам техните ружове и за мое огромно щастие успях да тествам ето тази палитра, която има цели 4 цвята от тези на Benefit. Мои фаворити са Rocketeer и Dandelion, даже честно казано аз ги смесвам обикновено двата, тъй като единият има повече цвят, другият повече блясък. И заедно с Hoola това са трите най-използвани цветове от самата палитра. Смятам, че палитрата е страхотна, особено за тези от вас, които обичате да имате избор. Аз обикновено съм от хората, които си избират един руж през годината и само не го ползвам, дори да имат други за избор в чекмеджето. А сега имам всичко на едно място. Ако случайно реша да направя нещо интересно, така загребам отстрани от някои от другите цветове. Примерно комбинацията от Rocketeer с Dandelion се роди точно така. И другото, което ми харесва е, че количеството на самите продукти не е пълният размер, тъй като аз имах Hoola някъде 3-4 години и единственото, което успях да направя е да ударя дъното, но не и да изразходя целият продукт. И сега тук имам, да речем, не знам колко точно се пада, но сигурно с неоригиналното, оригиналният размер, който се предлагат продуктите и абсолютно разумно количество според мен. И както казах, може да тествате много и само да хванат другата палитра, която искам да ви покажа. Сега с нея минаваме на продукти за уши и палитрата е на Pretty Vulgar. Много дълго време се чудех каква палитра да ви покажа. Няма да ви изненадам, пак ще е в неутрални цветове, ето така изглежда палитрата. Избрах палитрата на Pretty Vulgar, защото смело мога да заявя, че абсолютно всеки един свят съм ползвала за грим на очите си. Даже отскоро ползвам ето този лилавият, който се казва Devilish Darling. Предполагам, че така се произнася, но го използвам и него за подчертаване на края на окото и очния ми грим и страшно много ми допада палитрата. Не е някакво смайващо качество, бих казала, са си точно на място сенките, не виждам много разпрашване, може би при по-тъмните, ако наслоявате, изпадват частици под окото, но това е абсолютно нормално за мен. Наистина много добра палитра, според мен и за цената, която е, само че мисля, че варианта, който ви показвам днес, Phoenix Rising, е лимитирана. Ако не е така, някой да ме поправи в коментарите. И говорите си за сенки. Искам днес да ви покажа сенки, които аз не излучих като чак толкова добър продукт във видеото ми за фикси. Това са ето тези течни сенки. Опитвам се да хвана всички цветове, ето ги. Аз имам всичките, мисля, че подарих един-два. Както и да е, използвам предимно Rose Gold и цвета Кристелиан, както и да се произнася. Ето тези двата, днес нося Rose Gold, леко тук във вътрешния край, повече към носа. И това, което ми харесва в тези сенки е, че са наистина блестящи и интересни, но не прекалено набиващи се на очи, което означава, че мога да ги нося и в по-светлата част на деня, не само вечерта. Много ми допадат, свързвам ги честно казано с продукта на Urban Decay, който имах като очна линия от блясъци. Него го използвах преди години за по-интересни сенки, така да наречем. Но сега сенките ми са по-интересни след тези течните на Pixi и аз лично се научих как да ги нанасям само с апликаторът, който е вътре, защото те са като гланц. И не използвам много четки, освен като изсъхнат да леко брендирам. И сега да ви покажа един продукт, който аз лично, така, имаме фоново включване от Атива, не знам дали ще се чува на видеото, надявам се да не се чува чак толкова много, но продукта, който най-много ми изненада като мой фаворит за тази година, това е на Anastasia Beverly Hills Brow Wiz в Soft Brown. И ако ме следвате от много време, знаете, че аз почти нищо интересно не правя за веждите си. И чак тази година реших да се престреша покрай един комплект, който имаше заедно с молива и с цветен гел. Всъщност идеята беше да пробвам хваления продукт и да си взема продукта, който аз обичам да използвам. Но всъщност аз се влюбих в молива. И това, което ми харесва в него е, че е много прецизен, има си чечица допълнително, която е между другото наистина много добра.
И ще ви издам една тайна, която е, че в момента тествам двойникът му от Catrice и планирам да направя видео, в което ги сравнявам, защото смятам, че е възможно да откриете много добър заместител, който струва 10 пъти по-малко. Ще видим, не съм много сигурна. Все още тествам двата продукта, тъй като съвсем наскоро си купих този на Catrice. И все пак да кажа, че моливът на Анастасия изглежда много естествено на веждите. За мен преди време опита ми не беше чак толкова успешен с други моливи. Сякаш се набиваха на очи и че и личеше, че съм си направила веждите с молив, докато този много естествен, супер издръжлив, свалям го в момент, в който си сваля целият грим, не избледнява, не изчезва, заслужава всички хвалби за мене и се радвам, че успях да го тествам най-накрая. На бързичко ще спомена любимата си спирала, тъй като сте я виждали и преди. Това е на Benefit Roller Lash. Каквото и да пробвах пред годината, отново се върна тази спирала. Единственото, което определено затвърдих е, че харесвам да си я взема в по-малък размер, тъй като в големият по някаква причина тушът засъхва по-бързо и не я използвам толкова дълго, колкото, например, малкият вариант, който ми стига за долу-горе 3 месеца. И сега да минем на база за сенки, макар че вече показахме сенките. Пробвах всъщност два продукта на MAC, които изключително ме впечатлиха миналата година и са много хвалени през годините. Единият е пудрата Mineralize Skin Finish Natural. Тя също се нарежда заедно с пудрата на Revlon към любимите ми пудри. Само че няма в момента да ви я покажа, заради това забравих за нея, но да си знаете, че тя също много ме впечатли и съвсем скоро планирам да се купя отново. И заедно с нея тествува базата Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot, точно така Paint Pot-ите, свърх популярните Paint Pot-и. Това, което на мен ми допада в тях е, че наистина продукта прикрива капилярите на клепачите. Смятам, че с някои сенки не успява Paint Pot-а да задържи чак толкова трайно на моя клепач продукта, някакси започват да се леко събират, но при всеки случай много харесвам Paint Pot-а и в друго приложение, което не знам дали е супер полезно за моята кожа и като цяло, все пак ще ви го споделя като трик. Използвам продукта в моментите, когато имам някоя пъпчица и искам да я поприкрия, малко по-голяма е, по-зачервена и обикновено слагам Paint Pot-а преди да повторя с коректор, за да може да удължи трайността на коректора и наистина се справя невероятно. Другото, за което използвам Paint Pot-а, е понякога да си коригирам очната линия, също така съм коригирала и общото очертанията на устните ми с него. Малко като коректор го използвам от време на време, но много ми харесва продукта и със сигурност разбирам чак сега, защото толкова много хора го харесват. Почти не останаха грим продукти, които да ви покажа, освен любимите ми червила, които няма да са чак толкова голяма изненада за вас, тъй като показвам две супер набързо, които бяха любими за мен и през изминалата, т.е. за 2018-та бяха любимци. Това е на Estee Lauder Heart Crush, това е тъмното кафяво червило, което нося най-често напоследък и ме питате постоянно във видеята, т.е. под видеята. И другото червило, което нося изключително много, но за мое огромно съжаление вече няма да се предлагам в България, това е на Smashbox Man Eater. Ако знаете къде се предлага, няма значение от държавата и мога да се добия отново с това червило, ще се радвам много да ми коментирате. Ако ли не, ще се опитам да намеря нещо, което е малко дори в същия клас, но нещо подобно. Просто много ми харесва тази идея за металическо червено червило, точно това металическо червено червило. И също така точно тези двете комбинирам доста често. Днес нося Heart Crush малко, т.е. на целите устни и малко от Man Eater в средата. Но най-любимото ми неутрално червило преоткрих есента. И знам, че правих вече видео за това червило, каза се най-скъпото червило, което аз съм тествала и това е на Tom Ford. Съветът обаче не си спомням как казаше, 04 Pussycat. Знам, че правих такова видео, в което ви го показвам и тествам червилото и ви показвам, че наистина е доста траен продукт. Само, че не бях убедена, че толкова много ще го обикна след време. В момента е неутралното червило, което нося най-често на устните си. Просто много ми харесва цвета, много ми харесва как приляга. Може би ще се открие нещо подобно на MAC, тъй като пък ги харесвам тях за червила като цяло, като бранд.
може и друга марка да е, но определено продукта на Tom Ford много ми допадна за последните месеци и е общо взето чергото, което слагам сутрин и като се върна от работа е леко поизгледняло. Обикновено не обичам да подновявам между червата си, заради това държа да са трайни. Не харесвам черва, които трябва често да изваждам и да ползвам отново и отново. Но това наистина много ме впечатли напоследък и нямаше как да не ви го покажа. И искам да ви покажа някои продукти, които са повече от грижата за кожата. За съжаление нямам най-любимият ми крем за лице за тази година, който е на La Roche-Posay от серията Toleran. Или както се произнася, ще видите снимка на продукта. Ползвах версията, която е за малко по-мазна кожа, т.е. за нормално смесена, и тази, която е за нормално суха. И двете версии много добре паснаха на моята кожа, въпреки че аз съм по-скоро за нормална към смесена. И другият продукт, който много ме впечатли, или по-скоро бранд даже, това е Althea Organics. И най-много ме впечатли всъщност последната серия, която ползвах от тях. И то именно хидратиращия тоник и също така измивният продукт, който за съжаление свърши, така че няма как да го покажа. Но определено погледнете продукта на Althea Organics, страшно харесах и гела с роза дамасцена, обаче последният, който тествах, определено победи и ми е по-любим на мен лично. Друг продукт, който тествам съвсем отскоро, но определено нямаше как да не ви го покажа, това е от серията на Api Vita Aqua Bellius. Надявам се добре да прочитам името. Това е кремът за околовръстния контур и всъщност не е точно крем, ами по-скоро продукт с гел текстура и накрайникът е метален, прилича малко на балсамче за мен, честно казано. Най-любимото ми нещо рано сутрин, тъй като накрайникът е студен и разпределя продукта, въобще не използвам ръцете си, за да разнасям самият гел. Много е така течен, лек, повтарям няколко пъти естествено. И попива изключително бързо, което за мен е огромен плюс, тъй като след като си нанеса грижата обикновено изчаквам известно време и започвам с гримирането. И общо заето това бяха продуктите за грижата за кожата, които държах да ви покажа в това видео, тъй като най-така ме впечатлиха те. Ако има някои други, които са в други категории, може да погледнете видеята с любими продукти през годината. И за тези от вас, които успяхте да седите до края на това видео, има малка изненада. Изненадата е тази кутия на Pixi. Искам да зарадвам двама от вас, тъй като имам две кутии от тях. Получих една и след това получих още една за giveaway, но аз вече бях решила, че първата ще дам за giveaway. Та, ето тази невероятна кутия, която съдържа, отново е в колаборация с доста влогъри и вътре продуктите са избирани от тях. Но ето така и тези съдържанието на бързочко показвам, ще видите близки кадри. Та, двама от вас ще имат шанс да спечелят по една такава кутия, ако се включат в моя giveaway и правилата са следните. Естествено, трябва да сте абонирани за моя канал и тъй като сте гледали това видео и сте успели да изберете любимите ми продукти, аз пък искам да разбера кои са любимите ваши видеа през тази година, които аз съм публикувала в канала. Също така ще се радвам да ми дадете обратна връзка за някои от рубриките, които са ви харесали най-много, какво искате да виждате през 2020 в канала, тъй като се опитвам да направя нещо като малък график за следващата година и обещавам да съм наистина редовна и да се завърна както си беше преди с подбег видеа седмично. Се радвам да разбера дали ви допада идеята да има график, да знаете кога качвам видеата и общо взето това са последните мисли, с които искам да се разделим за тази година. Също така не забравяйте да харесате това видео, защото това помага на канала все повече и повече да расте и видеята да бъдат повече видими за по-голяма част от вас. За съжаление, алгоритъмът работи така през 2019-та. Предполагам, че през 2020-та може да бъде до някаква степен променен, но ще е по абсолютно същия начин. И пожелавам на всички от вас една така незабравима 2020 година и дори да не е незабравима, изключително много щастливи моменти с приятели и здраве. Това е може би най-важното нещо, което искам да ви пожелая. Ами нямам какво повече да добавя в това последно видео, малко ми е тъжно, че е последното за годината. Имам няколко записани влога, които не съм много сигурна, че ще успея да обработя до края, затова казвам, че е последното видео.
но се връщам през 2020 с тях определено с началото. Фирам на Дърдория и ви казвам чао, ще се видим много скоро през 2020.